За учебната 2025-2026 година Технологична професионална гимназия Мария Кюри предлага прием за следните специалности: технология на фармацевтични и парфюмерийно-козметични продукти, професия химик-технолог, дневна форма на обучение, с разширено изучаване на чужд език, трета степен на професионална квалификация. С грижа за здравето и красотата на всеки един от нас, Технологична професионална гимназия Мария Кюри подготвя отлично обучени специалисти в областта на фармацията и козметиката. Широко спектърна специалност, даваща възможност за ръководни длъжности в технологични производства, лаборанти, технолози, химик-технолози, основаващи се на биокатализирани, биотрансформационни и ферментационни процеси в химичната, парфюмерийната и козметичната промишленост. Реализация в производства на антибиотици, пробиотици, витамини, ваксини, ензими, парфюмерийно-козметични продукти. Професионалната подготовка на учениците се провежда в специализирани лаборатории на гимназията и в реални производствени условия. Електрообзавеждане на производството. Специалност на бъдещето. Професия електромонтьор. Дневна форма на обучение. С разширено изучаване на чужд език. Втора степен на професионална квалификация. Технологична професионална гимназия Мария Кюри е съвременно училище с обновена и богата материално-техническа среда. Учениците придобиват практически опит чрез лабораторни упражнения, които да ги подготвят за реални професионални ситуации. Обучението се провежда с помощта на съвременни технологии и оборудване. Електромонтьорът може да извършва шлосерски и електромонтьорски дейности, свързани с изработване, измерване, монтаж, демонтаж и ремонт на електрически машини, апарати, съоръжения и уредби. В своята дейност той измерва електрически и неелектрически величини, ориентира се в електрически схеми и може да проследява електрически вериги. След завършване на професионалната подготовка, специалистът ще може свободно да разчита електротехническа документация и да изпълнява електромонтажни дейности, да си служи с контролно-измервателни инструменти и апарати, използвани при експлоатацията и ремонта на електрообзавеждането на промишлени предприятия.